Коридор 8. Македонско-българска сетенка. Подкаст на живо в YouTube. Шо ми беше предходната мисла? Ако некој сакаше Балканот да биде стабилен, Македонија одамна ќе беше во ЕУ. Одамна ќе беше. Мегутоа, некој успева тоа да го спречи. Којето е, не можам да знам. Нема шанси да знам, нити пак ти има шанси да знаеш. Мегутоа, некој не го сака тоа. Некој не го сака. Бугарија беше буквално внесена во тоа европско семејство. Буквално беше земена и внесена таму. Беше потребна. Беше потребна, точно така. Беше потребна. Беше потребна, бидејќи имаше таму простор да се развие нешто друго. А Македонија, зашто остана? Дали е некој си... дали е пак по она стара древна традиција, пак сме монета за подкусурување и најверојатно сме, останавме на другата страна, а не сме целосно на другата страна, туку сме во некој си меѓуграничен простор. Не сте вие жртвите, ние сме жртвите, ние ќе го јадеме стапот секогаш. Бидејќи вие се најдовте во безбедно. Колку и да звучи тоа абсурдно, а Европската унија е многу по-безбедно место од Македонија. Не е абсурдно. И да звучи абсурдно. Не е абсурдно. На некој македонец. Но Македонија врви към това. Сега, първото нещо, което все пак трябва да помислите, България може да е взета, как да кажа, под некои услови, без да е съвсем готова. Без разлика, дяко е, та е таму, та е таму. Ама јас не може да се отрвам. Да, но прашането е. България направи някои работи за това време. Значи, България беше много по-твърд комунистически систем и икономски. Много повече беше тук комунизъм като система, отколкото в Югославия. И България мина две много тежки кризи през 90-те години. И менталитет, не само како систем, и менталитет. И като, например, 90-та година България имаше мораториум за плащане на външните дългове, не можеше да си плаща дълговете, имаше купонна система и така нататък. И през 96-97, когато имахме инфлация от не помня колко процент. 300% да не беше. Може би 300% за по-малко от една година. България мина през две много тежки кризи. България излезе от тези тежки кризи. България направи реформи. И то сериозни реформи. Сега моето прашане е, България влезе без да е готова. Какво прави през това време Македония? До 2007 с по-добра икономическа состойба и каквото още сакаш, с всичките конекции, над 1000% било. Но какво направи Македония да се приближи към Европската унија? България направи реформи. Много тежки. Та не спомена Иван Костов. Нали, за мен е с най-голям принос политик на прехода. Заради тежките му реформи. И така, ние стигнахме до там Европа да реши да ни вземе без значение дали сме готови или не на 100%. Какво направи Македония до 2007, като беше с по-добро начало? Значи, казва, жертви сме, ама не сме ние виновни, например, за това, че Македония не се подготви за това време. И сега, жертви сме заради българското вето. Ами преди българското вето какво е било? Нали, тоест, има той впечаток, мене не може да ми се отргне дека Бугарија буквално застана на таа врата. Иако не беше само Бугарија единствена причина, но мене тој впечаток не може да ми се тргне од очи дека Бугарија буквално застана, како ја што стојам сега пред оваа врата, така Бугарија застана пред нас. Во тој критичен момент. Какво направи България за да стане напреде? Какво направи? Не са едно и две работи. Ветото ме муче, ветото. Не, ветото е сега. Аз ти говоря какво направи Македония до 2007, защото България стана член на Европската унија през 2007. Това са вече 15 години. И па тоа и аз го зборувам. На таа геополитичка, геостратегиска маса, Македонија очигледно беше тргната настрана. Ние имаме многу внатрешна вина, многу внатрешна вина за тоа. Меѓутоа, главната вина не е во нас. Не мога да ти кажа.
Аз само ти казвам, ти преди малко каза как някой си гледа градата, треската в своето око не гледа, пък гледа градата другаде. Го почитувам човекот, ще ми го каже тоа. Го почитувам човекот. Ако знаеш зашто, кажи го. Ясно и гласно. Може и да го прифатам, како мислење. Јас питам. Сега тук чувам, нали, ембаргото од Гърция, сменено името, но това не бяха нито економически, нито политически реформи. Нали? А в Европската Унија се влиза с реформи. И война имаше за кратко, да, за кратко имаше война. И мина, и в Хърватия имаше война. По-тежка война имаше в Хърватия. Во Хрватска имаше война, а во Македонија тоа война е прејак збор за тоа што се случуваше во Македонија. Имаше некаков конфликт, да, воен конфликт, да, меѓутоа беше кратко, да бидеме реални. Разбирате, може да е прагматичен опит, согласен сум. Сега, другото нешто, което не бива да се забравя, ветото, викаш, но спомнеш ли се когато България беше председател на Европейския съюз? За 6 месеца, ротация на 6 месеца. Тогава България постави на първо място като приоритет в своята политика за тези 6 месеца разширяването на Европейския съюз към Западните Балкани и Македония да бъде част от този дял. Истината е, че това българско председателство на Съвета на Европейския съюз отново насочи фокуса към Македония, Албания и така нататък. Тоест, да кажем, че България само пречи, означава да кажем, ама България не помогна за фокусирането към Западните Балкани, България не помогна за членството в НАТО, а това изобщо не е вярно. България помогна и за двете.